Операта Макбет е голям залък и за екипът, който се заема да я реализира сценично, и за публиката, която трябва да е на висотата на заложените от Шекспир и Верди философски послания. Добавят се и режисьорските въпроси, които Вера Петрова задава на своите бъдещи зрители. Сред тях основния е: каква врата бихте отключили, ако в ръцете ви попадне ключът на житейската амбиция? Смятам, че можем да покажем на публиката един фантазен трилър. Не казвам фантастичен, защото не влизаме в фантастика, влизаме в фантазията, която работи с свръхестествените елементи. И мисля, че ако сме успели да разгадаем въпросите, а не отговорите, които ни задават двамата големи гении, музикалния и драматургичния гений, тогава може би ще привлечем публиката и ще й дадем възможност да види нещо, което е по-различно като концепция. Макбет е сложно заглавие за певците, защото партиите са екстремни и много взискателни към гласовете на артистите. За премиерата Софийската опера е поканила италянката Алесандра Ди Джорджо, която да приеме вокалната ръкавица на жестоката леди Макбет. Днес много често се случва твърде лирични гласове да пеят Лейди Макбет, но аз не препоръчвам това и не го правя не само по причини на вокалната техника, не само защото това може да разруши гласа, но и заради характера на гласа, който никога не може да разкаже тази история. Ние всички можем да изпеем тези ноти, но разликата е в цвета на гласа. Геният на Верди добавя към шедьовъра на Шекспир допълнително музикално измерение и така превръща операта Макбет в творба, която меломаните задължително трябва да преживеят.